Отново сме в CS. Хълтъм. Как качваш 4 звезди и скилво, такова звездички, бе. Difficulty. Какво? Хълтъм. На като difficulty, как сме 4 звездички. Аре, мръдни, бе, бах ти шо. Та така. Мишка. То повече ма няма да Mi bomba! Оп, как ще да ме изпърча. уби. Такива Майнкрафт препарираха. Палих им кърчен с това. Всичките спорят. Ара, оцели го. Почваш мак десетка. Няма пари. Ако почваш мак десетка, няма проблеми. И отиваш на мид, още повече проблеми нямаш. Пускаш флашка, която е ето така, да не види. Тя тази флашка направо ни уби. Лего. Майко, 6-7 му убива. I'm cooked. Аз съм хал тук. Аз съм на този сала на мисля, че му е бъл майка. Family friendly. Мак, викай го! А не, отделите тебе. Опа. Майко, убих ли го? А не, отделихте тебе. Да, мисля, че малко прекалено плътно. Да, тия са 1, 2, 3, 1, 2, 3, 6, 7. То отбор, то не е често. Ей се джи го правим, оня. Не трябва флашки, две флашки. Това не го очаква. Да. Ева се ли ме ходим на матка, гуд. Само съм тук. Второ. Снайпериста ми викали. What the fuck? Има още един. Не, продължаваме с SG-то, продължаваме с SG-то. Не бей. Ох, топа наши отиват. Добре. Аз ставам да годват. Верно, за мен ли говорим?
Сега ще продадат инитива с АВП с SSD. Тихо е, човек. Гледай са. Едва ли те... Не говорим за това. Там бе! И за това не говорим. Ти попара ли си, бе, брат? Това е малко спокойно от мене, айде да не. Нека да са двама, бе. Малко конус дай. Ясно. Брат, не знае, че го стрелят отдолу. Не, ще убият. Защо бе, защо Бутер, 123-те? Аре, бе, искам АВП, бе. С АВП ги правя да лагат. SG-то, бе, SG-то. SG-то е истината. Гледай ни на това видео, бе. Аз сте си гледал канала и бащата умря от... Тихо е, 19 абоната. Окей, бе. Бах ти умрелия канал. С две видеа на просто. Аз си направих комбо ръш на финалната. I'm planting the bomb. Другите си някакъв. Не, аз почна да игра, Ти смъкната. Не претенциозен. Моля те наш. И сега има тъчески. Добре, нямате физики. Бутер, денс. Добре. Бутер, денс. Демонстрирам професионално ръчкане на А. Бутер, денс. Аз функционирам. Така. Мяташ това. Хоп. Така, това беше нарочно. Идваш тук. Направо им преподадах хората. Той ти помага да убиеш този друга. Мяташ бомба там. Те не му минат. Трябва да заредиш. Тия плантват на другия край. Да я намайна. И никога повече не играш тази игра, за реши ваните АВП. Бутер, денс. И наши са алчаги. Как да си видя тази статистика, бе, брат? О, пари за АВП! Аз съм the GOAT. Добре, ще демонстрираме професионално ръшване на Б. Защото сега демонстрирахме професионално ръшване на Ми. Какъв мидо не беше на АВП? На. Кат. Ай, ти си играм много глупия, бе. Да ми чек. Глей. Там е да ми чекай. Няма никой на мид, бе. Няма никой на мид, бе. Ти ги Толкова изплашил. какво прави там, бе? Уху! О!
Какво? Зад тебе, моето момче. Зад тебе. Зад тебе, бе. Абе, зад тебе. А нали си спирам газа, бе. Добре, сега правим ли професионално ръчване на мид? Разбрах как да ти видя. Това ми донесло. Добре. Какво? Професионално Майко, ръчване ние на са ми мид. гледали 12 часа, бе, брат. Така. Значи взимате флашка. Ама с което съм видял, бе? Така. Това ми донесло 5 сабскрайбъра да я на тая ора. Сега ти от друга страна ти правят малата себе. Нашия. Оф. Да, слушай, виж, има два типа хора. Едните правят нещо, другите не правят нищо. Те е ясно кои си. Как е там долу при водородството? Добре, пак ще явно пак ще демонстрираме професионално ръчване на А. What? Това не ми кара нито един съб, брат. Нито един съб. Взимаш този смок. Да, флашка, нали? Така. Чакай, бе, играем ли, бе, брат? Биете с смока. Чакаш ги тука, те не знаят, че си тука, обаче те могат да се появят отгоре. Теб не те интересува това. Ти идваш просто тука. Им цепиш каските. И те ти цепят, което защото са... Направо им уби каските. Направо им уби каските, аз моля да не троля целия свят сам. Какво? Как те мъртви? Аз да разкажа първо. Ти си взимаш само АВП, бе. Що? Проблем? Нещо те настигам по демидж, май. Това мъркаш. Изобщо за мен настигаш по демидж. Това на един рунти, бе. Да се помисли ти. Няма да. Май Мала, аз сам. не съм играл нито веднъж с АК. Значи без никакви гранати, АК аз взимам. Сега гледай какво ще се там. Само той гледа. Бутер, ден. За професионализъм. Направо ги убият професионализъм, бе. Пах му И аз ги убих и аз. Ние с тебе май сме професионалисти. То не знам къде си е. Ти си Мале. убил професионализъм. Направо не да я кажеш никой. Си бях играл с SSG, това ги пребия всичките. Да беше игра. Ти ама нещо не игра, нещо не ти се получи. Да, ще ме мина по демидж, това не е добре. Аре бе, откъде са ми всичките сабскрайбъри, бе, брат? Кое видео? Си си гледаш Това е Шулев? само това. Да, бе, брат, ти харета пътя игра. Това е нула, брат. Ама то това са го гледали 25 човека. Брат, ти играй малко, дай ми чек. След 5 рунда точно. В принцип, целта на играта не е да умреш първи, брат. Бе, брат. Точка е защото съм пише 1000 демидж. Как няма да... Тук трябва да е много. 6. Майко. Аз съм ги убил тук, бе. Ей, да ме сложиш долу линк, да ми гледат видеята. Също аз... бе, той е... Майко, Thank you, bro, thank you. 183. Окей, thank you. Аз другото видео ще успя да кажа, че Да, брат, окей. Вие не играем ли, бе? Ще не кажа, бе. Те убиха всичко, бе. Ау! Нищо, взех демидж.
Не. Бутер ден. Стик сева. Защо спря качва така изведнъж идея, май? Ти си ланте. О, той има много гледане, то просто е бъгнало. Бутер ден. Професионален смол. Направо последно умиране, бе. Последните рундове не се стрелна, няма такава. Не. Тя не се стрелна никой, май. Не. Ай, вдържи. Не. Не. Няма да игра, тази ще бъде игра. Да, иначе ще пък окей. Бутер ден. Не моля те, брат. Ти ги убивал толкова неща. И направо не се трябва да ги убияш от всичко. What? И тай има 226 гледане. Бутер ден. То горе до аз толкова бързо качвам гледане, че то YouTube не мога ми смогна. 1100 вече. Просто не ми ги пише. Това играем препознавам. Да, знам, този път се мърдах от Ние началото на отиваме игра. на мид. Не може ти да ги скипим тук. Защото тук ще дойдат точно. Не. Направо ги скипим, брат. Майко, то ми разби Диана. Ти се опъска на ланка. Те се тъпа. Що решихме да играем тези? Не знам един как ще снимаш на това, аз никога не бих снимал на тази игра.